Видео. Кажи му телефон. Ето вижте какво е станало тук от назорница сватбата. Бугата прилича на Симчо. Това е разтурването на сватбата. Не е разтурването, ма продължаването. Не, продължаване. Да. Хубаво, че аз съм ги намерила леко. Намерила си ги туалетна така кума с камъни. Зори си ги така. Я, 20 камъна съм намерила, викам на Верто, взимай там. Я че Мускара чока катали да. Я че така. Жара Да, аз знам, че